Той е християнин, който вярва. За него е истина това. Да. И той го направи въпреки всичко, като той не беше глупак. Той не е глупав, очевидно отлично беше глупав. Пита се, защо? За да неговата доктрина да пребори опасността. Опасността Аристотел винаги е бил символ на рационалното мислене. Редица средновековни теолози базират писанията си на Аристотел, и всъщност истинската заплаха е това, което идва след това. Идва Ренесанса, идва просвещението. След средновековието. Хорхе се бореше срещу Ренесанс, срещу идването на Ренесанса и идването на просветлението, преди, вероятно, сега може би са се усещали тогава тия неща, не знам, и трябва да е имало повод. Има промяна. Това беше истинската битка. Той не искаше човешкия разум, човешкия интелект със собствена си сила